BitLime – пътя към твоята финансова свобода. Здравейте! Днес ще ви запозная с BitLime Academy и как тази платформа може да ви помогне да развиете ваш бизнес и да постигнете значителни финансови печалби. Тук ще намерите всички детайли за нашите програми и как можете да се включите в тях, за да започнете да печелите още днес. Питате се какво е BitLime Academy? BitLime Academy е създадена преди 5 години. Разработен с уникален хибриден бизнес модел, който съчетава краудфандинг, т.е. взаимно подпомагане. Тази платформа не е класически инвестиционен проект. Уникалното е, че 99% от инвестициите не отиват в компанията, ами се разпределят между потребителите. Системата на BitLime Academy включва различни направления, които осигуряват множество възможности като маркетплейс за стоки и услуги. Тя позволява на потребителите да купуват и продават различни продукти и услуги. Обучителни курсове. Те предлагат курсове за обучение в различни области, включително блокчейн технологии. Игра BitLime City. Разработена игра, която ангажира потребителите и ги обучава за различни аспекти на платформата. Различни бизнес програми. Изградени са 8 уникални програми, които предлагат възможности за инвестиции и печалби. Вътрешна монета BitLime. Тя се използва за разплащания в платформата и се конвертира в биткоин при тегляне. Какви са предлаганите бизнес програми? Калейдоскоп включва 7 нива. След приключването на последното ниво вие печелите 1,24 биткоина. MiniLime включва 3 нива. Тя е подходяща за нови участници, които не разполагат с висок стартов капитал. BitLime – това е най-голямата програма. Тя включва цели 17 нива. За момента никой не е успял да ги затвори. А при затварянето на цялата програмата излизаш с 52 биткоина, което си е уоу. AutoStandard включва 5 нива. Тази програма е изключително интересна за ентусиасти към нови автомобили. Освен автомобил печелиш и 3,64 биткоина. AutoBusiness включва 5 нива. Тази програма е също като AutoStandard, предназначена за любителите на автомобили, но от бизнес клас. AutoPremium включва 5 нива. Тук играта е много интересна с това, че освен автомобил получавате и 14-то ниво в програмата BitLime. Lime Travel включва 5 нива. Това е програма фокусирана върху пътувания и туристически услуги. Lime 10 включва 6 нива. Как работи маркетингът на BitLime? Маркетинга е структуриран така, че потребителите лесно да могат да затварят нивата и циклите. Например, след като закупите място в Калейдоскоп и включите 2 човека под себе си, първият ви цикъл се затваря и вие получавате 500 битлайма, които можете да изтеглите или да реинвестирате в друга програма по ваш избор. Когато се запълнят всички 6 места под вас, преминавате на второ ниво. Тези 6 бизнес места могат да се запълнят както от вас, така и от вашите партньори, което улеснява процеса. Ако ти е интересно и искаш да разбереш повече, можеш да се присъединиш към нашите социални канали в Telegram, Instagram, TikTok и Facebook.